Добре, да започваме. 3, 2, 1, 0. Преди да заема длъжността си в Европейския парламент, бях инвестиционен банкер в Лондон. Научих се да работя в доста забързано ежедневие, изпълнено с стрес и срокове, и поради тази причина считам, че знам как да намирам най-ефективните и бързи решения. Музиката зависи наистина от хората, с които прекарвам времето си, но една от любимите ми песни е Dancing Queen. Книга, която остана изключително дълбоко впечатление от мен от малка, е Quo Vadis. Ако не се занимавах с политика, щях все още да съм в финансовия сектор. Аз съм Цветелина Пенкова от България. Член съм на групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите в Европейския парламент. През следващите 5 години в Европейския парламент ще работи основно в 4 комисии. Комисията по промишленост, изследвания и енергетика, Комисията по регионално развитие, Комисията по икономически и парични въпроси и Комисията по вътрешен пазар и защита на потребителите. Реалистични и работещи законодателства за хората и за европейската индустрия. Едно от основните предизвикателства пред Европа и пред Европейския съюз в момента е липсата на обща европейска визия, за която трябва да се борим и която ежедневно се опитваме да градим тук в Европейския парламент с моите колеги от групата на социалистите и демократите. Любимите ми политици от Европа и от цял свят са много, но със сигурност един, който се отличава, е Вили Бранд. Любимите ми храни са много, но обичам гъби във всяко ястие почти. Една от ключовите задачи пред политиците е да предлагат работещи, прагматични и реалистични законодателства, които трябва да вземат под внимание гледните точки и интересите на всички засегнати и заинтересовани страни. През свободното си време обичам да прекарвам време с приятелите си. Това ме разтоварва и ме зарежда с енергия за следващите предизвикателства. Любимият ми филм е Усещане за жена. Един от най-истинските и полезни съвети, които съм получавала през живота ми, е от моите родители, а то е именно, че когато нещо се обърка, първо трябва да потърсим грешката и отговорността у себе си, а след това да се оглеждаме наоколо.